С следващия събеседник Валентин Тончев от Движението за права и свободи, от парламентарната група на Алианса за права и свободи. Заповядайте. Добро утро. Даже в крачка ще започна с първия въпрос. Смятате ли, че ще бъдете изцяло опраскани в крайна сметка след този сблъсък, който стана между господин Доган и господин Пеевски? Изключиха господин Доган. В съда може да нямате равни шансове. Какво мислите, господин Тончев? Здравейте. Здравейте. Първо, няма как да изключат господин Доган от нещо, в което той никога не е членувал. Нека да направим това пояснение. Това е ново начало. Това е, президента много добре го описа, наглост на стероиди и много фантоми. Това не е ДПС. Трябва да направим това разграничение. А доказва ли, че никога не е членувал, защото подпъхват се такива... Кой никога не е членувал? За Пеевски. Не, не, той за Доган обяснява, че Доган не е бил част от новото начало. Не, в ново начало. Да, господин Доган е създател, идеолог и почетен председател на ДПС. Ние сме... В съда сте обаче. Защото и Пеевски никога не е членувал в ДПС. В съда сме, точно така. И там мислите ли, че везните наклоняват във ваша полза? То не е тайна, че ние се намираме в пълна колизия на властите. Законодателна, изпълнителна, съдебна власт са в джоба на един човек. Главчев е неговия гумен печат. Бойко Борисов с действията си от последните седмици доказва, че е неговия гумен печат в Народното събрание. А вие всички видяхте административния съд как се произнесе по казуса с регистрацията за... Това имам предвид. Ако този печат овластява, вие няма ли да загубите? И второ, мнозина коментатори казват, ако Пеевски надделее, те ще почнат към него да отиват и други, които са били около господин Доган, да се отказват и да отиват на принципа, айде при по-силния, там е бъдещето. Не сериозно е това твърдение. ДПС е партия с силни традиции, с демократични инстинкти. Не сериозно е да твърдим, че хора, които са се отделили, поели със своя път по автентичните ценности, които партията изповядва, ще тръгнат да се връщат при Пеевски. Извинявайте, ма аз, например, не мога да приема, че пред президентството трябва да наблюдаваме такива словесни полюции от рода на мистър Кеш и да бъдем част от този политически проект. Сега въпросът е, вие имате ли имунитет и съпротивителни сили и ресурси и възможности да реагирате на един нарастващ Пеевски, който вчера си застана в кулоарите на парламента и каза, искам нови избори, ще ги спечеля и ще управлявам. Имате ли вие възможности да противодействате на това? Това вече е битка на цялата държава. Ние от самото начало повтаряме, че битката не е за ДПС, битката е за държавността, за демокрацията в България, защото тя ерозира. И с решението, с което Министерски съвет дава 3500 квадратни метра, забележете, в рамките на няколко часа, защото вчера получихме информация, че заявлението е подадено на 13 ноември, в деня, в който Министерски съвет взима решение по този акт. И тук питате, прокуратурата трябва ли да се намеси? Нека всеки един от тези министри, които са задължени да бъдат запознати с всички актове. По принцип такава е практиката в Министерски съвет. Кога са получили информация за въпросното решение? Вие можете ли да го спрете това решение? Нещо можете ли да направите по случая? Ние сме сега предприели съответните действия, изпратили сме писмо и до Върховния административен съд, до областния управител и до Главчев с искане този акт на Министерски съвет да бъде отменен, защото Движението за права и свободи има своята централа. Централа с договор повече от 25 години се помещаваме там. Има одит на Сметната палата, на която Главчев е ръководител, от края на 2022 година, че всички договорни отношения са напълно изрядни. Моля ви за няколко думи по отношение на Джейхан Ибрямов и цялата ситуация около него. Вие убедени ли сте, че той не е жертва толкова на активирана бухалка с цел да бъде набеден, а на затворен, отпаднал чадър за недосегаемост, който всички, докато бяхте заедно с господин Пеевски, сте имали? Може ли това да е такъв удар заради информация от кухнята? Знаете си мръсните тайни за финансиране взаимно. Вие знаете много за господин Пеевски, той знае много за вас. Имаше пари на мястото, където беше проведена акцията и беше задържан господин Ибрямов. И защо тази сума е в брой, защо е в него, не получи убедителен отговор. Те първо ще разберем това, което ние знаем, че няма сериозен юрист, адвокат, конституционалист,
който да приеме начина, по който този арест беше изпълнен. Един зле сглобен холивудски сценарий. Защо е взел тези банкноти? Защо не е някакъв банков превод, особено за такава голяма сума? То трябва да е банков. Сигурен съм, че истината ще излезе наяве, но към момента това изглежда по-скоро като една зле сглобена постановка. Нека да видим какво ще стане. За мен по-притеснително. Вие разбрахте ли за себе си, защо са тия пари в него? Че Рая Назарян изпълни една политическа поръчка и без никакво основание, без да свика Народното събрание, остави по този начин действията на прокуратурата. Извън това, към неговите действия, той казва ли пред вас, да, парите бяха в мен и обяснява ли защо? Вие, господин Ибрямов, го чухте много добре. Той не беше многословен никак. Не, той излезна пред медиите и казате, първо ще се разбере кои са авторите на тази постановка срещу мен. Да, и казвате много детайли, не иска виждате, да в момента заради производството. Разбира се, има производство. Аз не мога пък да стана и говорител нито от страна на производството, нито от страна на господин Ибрямов. Но самия факт, че той излиза пред медиите, говори спокойно, артикулира всичко каквото е станало, на мен ме навежда на мисълта, че наистина са се случили някакви действия, които са били по-скоро опит да приберат най-важния партиен член, организационния секретар на ДПС, в разгара на предизборната кампания. Сега малко за политическите... Има големи въпроси, на които господин Тончев все още не сте дали отговор. Кои са тези въпроси? Един от тях е... Единното ДПС, когато бяхте заедно, използваше ли ресурсите и възможностите за влияние на Делян Пеевски, тогава също важна фигура в движението, същите тия ресурси, които сега се обръщат срещу вас. Когато сега говорите, че той е купувал гласове, купуваше ли гласове и на по-предишните избори, когато ДПС станаха втори с ДПС начело? Това са големите въпроси. Ето на втория въпрос имате ли отговор, например? Уния колко, 19 000 или колко гласа повече бяха? Те бяха ли купени за единното ДПС? Погледнете резултатите на ДПС на изборите 9 юни. Погледнете резултатите на ново начало сега и автентичното движение за права и свободи. Но никога не сме имали... бяха повече гласовете в сравнение с предишните избори. Моля ви се, давам ви за пример. Община Несебър. Никога не сме имали повече от 100 гласа. Изведнъж ново начало 1100 гласа. Ето за такива практики говорим. Това е въпросът с днешна дата. А въпросът с вчерашна дата важен ли е? Пеевски на изборите през юни купуваше ли гласове тогава за общото ДПС? Аз ви казвам какви са парадоксите. Никога не са се подменили протоколи от 262 на 362 гласа. Това са практиките, които трябва да... Въпросът е тия практики, срещу които сега сте ужасени, дали преди не са прилагани, като не бяхте разцепени. За вас, във ваша полза. Всички практики са завладяната държава, с компи, с съда, с прокуратура. Нали трябва да има разследващи органи в тази държава? Как действаше полицията на тези избори? Нали тези въпроси задаваме всички? Ако има такива практики, нали, за това всички искаме да имаме една европейска правова държава. Добре, няколко политически въпроса. За ГЕРБ виждаме, че тезата няма добро ДПС и като ги притискат да се отричат от Пеевски от новото начало, те добавят и Алианса за права и свободи като аргумент няма добро ДПС. Вие успявате ли да се откачите от този имидж? Защото и част от въпросите, ние които чувате... Ние първи заявихме, че ще се присъединим към санитарния кордон. Нещо повече искаме и създаване на временна комисия във въпросната декларация да бъде поставена и тази точка. Защо Бойко Борисов не иска да седне да разговаря с нас на масата на преговорите? Отговорът е очевиден. Вместо да се присъедини към санитарния кордон, той предпочита да бъде в пакет с Пеевски и да стане част от санитарния кордон. А защо да предпочита така? Виждаме, че не е в комфортна ситуация. Нека да излезе да каже какви са зависимостите и има ли влияние Пеевски в неговата парламентарна група, по какъв начин смятат държавата да върви заедно напред, защото няма резонна причина, поради която Бойко Борисов да не се присъедини към санитарния кордон. И ще ви дам директно пример. Той казва, това противоречи на избора на гражданите да изолираме една политическа партия. Защо удобно мълча миналия парламент, когато 25 народни представители от ДПС бяха нелегитимно изключени
срещу устава на своята партия от парламентарната група. Не е различно. Работа. Не е различно. Председател на комисия, председател на парламент, друго. Не е различно. Ще ви кажа защо. Защото те направиха всичко възможно ние да не участваме в парламентарните комисии, с което да си гарантират мнозинството през бюджетна и правна комисия и да не можем да стартираме процедурите по избор на омбудсман и заместници на Сметната палата. Ето за това не е различно. Ето за това този санитарен кордон е важен, защото през тези парламентарни комисии изпадаме в безпрецедентна конституционна криза. И тук трябва да признаем, конституционните промени бяха грешка, но пред алтернативата да седим и нищо да не правим, да мъдрим различни процедурни хватки в Народното събрание, ако в петък не се избере председател на Народното събрание, по-добре да се даде парламентарна ваканция и всички мълчаливо да изчакаме конституционно. Това ли е решението за изход от кризата? Друго може ли да стане? Аз ви казвам какво е решението. Решението е санитарен кордон, за да има ценностно мнозинство около тези приоритети. Другото всичко е да изчакаме Конституционния съд с надежда да се произнесе и да върне правомощията на президента. Защото е очевидно, че ние в момента не избираме председател на Народното събрание. Ние правим избор за следващия служебен министър-председател. Такова е разбирането на всички политически партии. Последен въпрос, господин Доган. В какво състояние, понеже виждаме, че определени квалификации за неговия... Чух при колеги от BTV какво означавало облак. Мента плюс мастика. Чух от ваш доскорошен колега, сега дясна ръка на господин Пеевски. Как да коментирам тази простащина? Господин Доган е в прекрасно физическо здравно състояние. Вчера беше в централата, работи. Моля ви се, да не изпадаме в такива теми, защото това е целта. Това излиза от устата на хора, с които работихте до вчера. Това е целта. По толкова грозен и просташки начин държавата да бъде погълната. Това е истината. И търси се пълно дискредитиране на всички хора с авторитет, пълно дискредитиране на държавните институции, пълно дискредитиране на целия демократичен процес. Да, добре.